Ще започнем това видео ревю с една загадка. Знаете ли какво е Лигър? Имате около 30 секунди да си помислите. Днес ще си говорим за една технологична търговска ниша, която все по-силно навлиза на пазара. Това са хибридните устройства. Те комбинират в едно джаджи, които използваме ежедневно, като по този начин улесняват живота ни. Правят го по-колоритен, интересен и различен. Конкретно това на екрана вдясно от мен е комбинация от таблет и лаптоп и дори презентационна бизнес машина. Уважаеми дами и господа, Lenovo Mix 211 Convertible. Преди да започнем да разглеждаме джаджата детайлно, ще ви отговорим какво е Лигър. Всъщност това е хибрид, но не между технологии. Комбинацията е от две животни – лъв и тигър. Интересното в случая обаче е, че само комбинирайки мъжки лъв и женски тигър, получаваме Лигър. Ако направим обратното, ще се роди Тигон. Е, вече знаете нещо интересно за хибридите. А сега към Mix 211, който е не по-малко нестандартен. Тук дизайнерите на Lenovo са се постарали доста. Преобладаващи са скосените линии, а основният мотив са триъгълниците. Най-ясно ще разберете какво имаме предвид, когато погледнем джаджата в профил. Той е клиновиден с изтъняване към предната част. По подобен начин са решени и отделните компоненти, док-инстанцията и самият таблет. Всичко е някак футуристично, започвайки от първоначалното впечатление, минавайки от усещането при продължителна работа и чак докато стигнем до използваните материали. Последните са основно алуминий и пластика. Обработката е предимно матирана, но не липсва и гланц. Важно е да отбележим обаче, че и двете повърхности се цапат трудно, както с пръстови отпечатъци, така и при евентуални леки драскания. Mix 2 има общо три основни приложения, като таблет самостоятелно, като лаптоп и обърнат наопаки като док-инстанция за настолна работа с тъчскрийн или при презентиране на нещо върху екрана пред клиенти. Ние от DigitalBG обаче намерихме и още едно яко приложение. Ще споделим идеята с вас. Поставен с екрана си напред Mix 2 е идеалният допълващ модерния дизайн на апартамента ви компонент. Стартирате енергоспестяващ скринсейвър и ето че вече имате модерен часовник или фоторамка. Дисплеят тук е с 11,6 инчов диагонал. Това е Full HD IPS матрица с резолюция 1920 към 1080 пиксела. От тук следва, че плътността на пикселите за площ от 1 инч е 190, със страна на точката 0,134 мм. Впечатляващ резултат, който причислява устройството към представителите на високият клас. Така образът става максимално детайлен, ясен и контрастен. От друга страна, очите се натоварват осезаемо по-малко спрямо това, което наблюдаваме при екраните с по-ниска резолюция. Зрителните ъгли, както за хоризонтална, така и за вертикална гледна точка, тук са около 180 градуса. Така че не се притеснявайте, дори няколко човека можете да гледате филм пред хибрида. Тук на помощ идва и силното стереозвучение, дело не на кой да е, а на световно известните JBL. Спокойно можете да слушате и качествена музика, без да свързвате външни колонки, защото тук е наличен вграден субвуфър. Mix 211 разполага с две камери, като предната има още една функционалност – да пази таблето-компютъра ви от нежелан достъп. Тя разполага с Veriface Software, който на база до 50 точки разпознава предварително зададеното ви лице пред устройството. Едва когато се увери, че сте вие, Lenovo-то е готово за работа. Задно разположената камера има на разположение 5 мегапиксела, като по този начин става идеална за правене на снимки. Тестов кадър сме приложили в текста под видеоревюто ни. Микс можем да срещнем в два варианта, с и без 3G модул, като разликата между двата е точно 100 лева. Версията с поддръжка на мобилен интернет струва към момента около 1500 лева. При двата отново в периферията откриваме още една съществена разлика. По-скъпият разполага с слот за допълнителна карта памет. Останалата част от периферията са общо 3 USB порта, като един от тях е от по-бързата и надежна версия 3.0, micro HDMI и комбиниран аудио жак. Mix 211 се захранва от двуядрен процесор Intel Core i3 4012Y. Той има 3 мегабайта кеш и всяко едно от ядрата му работи с тактова частота 1,5 ГГц. RAM памета е 4 ГБ LPDDR3 на 1600 МГц, а вграденото пространство за съхранение на данни е SSD с обем от 128 ГБ. Предостатъчни за любителски и дори специализирани нужди. За видеото партнира споделящият от общата памет графичен процесор Intel HD Graphics 4200. Всичко това се захранва от двуклетъчна литий-полимер батерия с заряд 4880 мАч. С тях на помощ хибридното устройство издържа около 8 часа при постоянно натоварване.